Колко ценна е информацията днес? Днес тя може да ни направи по-богати, може да ни даде власт, може да ни даде и знания за света около нас. Ние се опитваме по всякакъв начин да я криптираме, да я запазим, да я съхраним, но тя става все по-чувствителна и затова днес е много модерно, дори има нова професия за хора, които проверяват информацията. Дали фактите са достоверни, дали това, което пише, наистина е така. На английски се казват fact checkers или хора, които проверяват информацията. Но замислете се колко ценна е всъщност библейската информация. Информацията, която е спасителна и която носи мир на човека. Имаме един пример от преди около 2000 години за може би най-древните записани факт-чекъри, хора проверяващи информацията. Това са жителите на един град на 70 км западно от днешен Солун. В Деяния на апостолите, 17 глава 11 стих, четем точно за тях. А беряните бяха по-благородни от солунците, защото приеха учението без всякакъв предразсъдък и изследваха всеки ден писанията, за да видят дали това е вярно. И ето пред нас има един модел, по който ние може да се водим за всяка информация, но най-вече за библейската. Нека на първо място всеки ден да изследваме. Да, това не е лесно, не е като във Фейсбук, 2 поста и вече си специалист по политика, 2 поста и вече разбираш всичко от икономика. Това е едно усилие. Но това усилие всъщност ни дава силата на информацията. И тези беряни всеки ден изследваха, както съветвам и ние всеки ден да изследваме. И на второ място те приеха без предразсъдък. Нека започнем на чисто. Нека приемем онова, което е написано, без добри чувства, но и без лоши, без предразсъдъци. И така, нека видим колко ще ни предизвика Библията и дали тя не е най-ценната информация, на която някога сме попадали. Ако искате да задълбочите това или ако имате въпроси или ако искате повече информация, може да се свържете с нас или да оставите коментар под видеото.